Всички улици ме водят към те. Музиката е всичко. И всичко е музика. Бавно се топят часовете. Искам да видя червена лампичка. Да. Добър ден, с изключително удоволствие в студиото на Радио София. Казвам на една прекрасна дама, която аз страшно много обичам и като жена, и като артист. Белослава, здравей! Здрасти, много благодаря за поканата и да кажа своите адмирации към Радио София. Не мога да пропусна това, но аз скоро открих колко невероятна музика пуска Радио София. И в колата не спирам да слушам това радио. И сега вече и съвпадението, че и ти си тук, е съсипващо. Много съм горда. Много, много, много благодаря за милите думи. Знаеш, че това, което и ти правиш, това, което и аз и ние правим, го правим за едно нещо. Да. Каузата ни е една. Да. Искаме да има музика, искаме хората да се усмихат. Хубава повече. Музика. Да. Качествена музика. Качествена. И такава българска има много. Част от тази квалитетна българска селекция със сигурност си ти и една от темите, за които ще си поговорим, е едно събитие, което има много скоро. Откриваме зимен сезон. Да. Вече открихме есения, открихме, но някак си го усещам като откриване на зимния, това, което ще се случи. Точно така. И то ще се случи на нас двамата. Да кажем на хората, че ние от вече една година ще стане, откакто заедно сме на сцената с теб. За мен е изключително удоволствие. Аз съм благодарен и много-много щастлив този факт. Но към музиката. Така, към музиката. Първо да кажа, че наистина идва зима и е много хубаво музиката да бъде по някакъв начин лицето на всеки един сезон, на всяка една мисъл, на всяко едно вдъхновение, защото музиката е част от мен, от нас и тя трябва да бъде споделена подобаващо. На 23 ноември в един много хубав столичен клуб, който прави алтернативни, различни хубави партита и концерти на Раковска до Надфис. Всички знаят кой е той. Непосредствено до централния вход на Надфис. Така, се събират хора, които наистина имат желанието да се обогатят и да слушат хубава музика. Ние в един огромен състав този път, в доста фънки звучене ще бъде целият репертуар. Казвам, че сме огромен състав, защото до сега бяхме с 7 човека. Антони Рикев, Николай Данев, Радослав Славчев, Елена Кокорска, Мартен, Белослава и сега сме и с великолепен брас, който наистина видя каква радост дава на сърцата на нас и на публиката. Изключително талантливи млади музиканти, изключителен брас и едно абсолютно неповторимо допълнение към твоя звук, към твоя репертуар, към твоето живо изпълнение. Да кажем, кои са юнаците, които ще юнаците, се качат? Тодор Бакърджиев е основна движеща сила. Той с нас няколко пъти вече беше на сцена тромпет. Димитър Бакърджиев, негов братовчет, саксофонист. И Мартин Йотов, тромбон. Просто тягата, която даде браса, откакто се появи, за мен наистина тя направи нещата далеч по-фънки или поне желанието да направим нещата пулсиращи по начин, по който без брас е различно. Абсолютно съм съгласен с това нещо. Живи инструменти, особено такъв, придава съвсем друго настроение, когато си особено на живо. И аз само да вметна, че всъщност откакто те се появиха и започнахме да свирим с брас, вече имам 4 нови теми в телефона, които съм си записала на диктофона, докато разхождам кучетата, които ми пулсират и като електросвинг, и като фънки свинг, някакви елементи в главата ми, и съм си записала темички на песни, които сега стартираме и ще започнем да записваме за един чисто нов албум, Пети по рода си, който смятам април-май да види бял свят. Това са много добри новини. Абсолютно. Много кратки срокове поставяш пред феновете, защото сега казвайки ги, трябва до някъде да се постараем да се случи така това нещо. Съгласна съм, но аз имам заряда, идеята е дошъл момента, просто дойде момента и наистина музата до голяма степен я провокира браса, така че в този албум ще има много духачи. Много се радвам и съм много щастлив да те видя толкова ентусиазирана да говориш за това, което създаваш, да. Защото това е най-големия кеф, музиката, начина по който
звучат чувствата. Mm-hmm. Ти в момента чувстваш много. Да. Явно имаш много теми, които искаш да запишеш и ги преведеш много скоро в реални песни. Откакто имам честа и възможността да застана с вас на една сцена, твоето изпълнение на живо е доста по-различно, много по-фънки, много по-диско, много по... как да го нарека? Различно е. Щастливо е. Щастливо е, безспорно. Безспорно щастливо. Да. Това ли е посоката, която и като авторство ще гониш? Да, има безспорно един елемент на озряване, който някак си не ме води към меланхолията, с която живеех до преди години в музиката, защото меланхолията, драмата, тъгата е много жизнено утвърждаваща и определяща творчеството на много артисти, на което аз съм се уповавала през годините и знаеш, че моето така спокойно, нежно и джази, и както искат там да го наричат всички звучене, не всеки път е то се мени. И не мисля, че човек с годините трябва да притихва. Мисля, че човек с годините трябва да избухва, защото живота е празник. И защото ако ние правилно се вглеждаме и вслушваме в знаците на живота, той ни води към радост, той не ни води към тъга. И аз искам това да го предам. Но ми се изказа, ги бях казал тези неща. Мисля по абсолютно същия начин. Наистина, абсолютно съм съгласен, че така трябва да бъде. Да. Има еволюция, да? И посоката е напред, и натам трябва да се гледа, защото натам вървим. И само да кажа, че много мразя, когато някой казва, ами аз съм си такъв, съжалявам, аз съм си такава, аз цял живот така правя. Какво значи ти си такъв? Значи ти трябва да си човек на штрек ежедневно и ежеминутно, за да можеш да четеш знаците на съдбата и да се променяш, а не да затвърждаваш това, което си бил, защото изпускаш много от новото. Така че това е апел към всички нас, не само които правим музика, а които живеем този живот, да се вслушваме в новото, да не ни е страх от него и да се променяме. Всяка промяна е за добро. Аз съм съсипан, нямам какво да кажа. Ако бях казал предварително и бях споделил какво ми си иска ти да кажеш, ето, щеше да е това. Ето, добре, казах си го. Да, казах си го. Казах. Нека да сумираме. Нови неща до април имаме сложени на масата. Имаме на 23 ноември събитие в един страхотен столичен клуб, където ще ви съсипем с много фънк, с много диско, с много качествена музика от Белослава. Много се радвам, че беше на гости тук. Благодаря. Със сигурност няма да е дълга паузата до следващото гостуване в ефира на Радио София. А твоята музика винаги е добра дошла тук. Много ти благодаря за дореното време. Аз също благодаря. И много поздрави вкъщи. Мерси. И у вас.